Здравейте всички, аз съм Готки 47 от WorldHSTV и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Among Us. Аз съм тук с моето малко семейство и искам да ви благодаря страшно много, че споделяте и харесвате моите клипове. Ако искате този клип да достигне до повече хора, не забравяйте да цъкнете share бутона и да го споделите във Facebook, Instagram, Snapchat или каквото ползвате. Искам да ви кажа, че ако се купувате хардуер или периферия, ви препоръчвам да използвате desktop.bg, които са моите партньори и може да пазарувате от тях с 3 или 6% намаление, ако използвате промокод G47. И моля, използвайте го, защото ей това малкия яде като кон и също така, вижте какъв як лаптоп се взех от там. Използвах собствения с промокод и сега мога да минавам тасковете си от ракетата, което е супер яко. Така че да, ползвайте промокода и искам да отидем до станцията да ви кажа едно друго нещо. Трябва да ви покажа нещо много интересно. Вижте тази статистика. 30-40% от вас не са се абонирали за канала ми, а гледат моите клипове. Аз смятам, че 30% от вас са импостери и трябва задължително да се абонират, за да се включат като част на екипажа на WorldHSTV, защото иначе реакторът е активиран. Имате 20 секунди да се абонирате, иначе всички ще погинем. Ще ви взема с вас, но няма да се дам. Така че моля ви, цъкнете копчето, вижте тази прекрасна анимация и се абонирайте за канала, защото иначе ще стане лошо. Благодаря ви много. А сега към клипа. Аз съм... Добре, момчета, аз съм The Big... Ако ме познавате, ще знаете, че аз съм много голям... Някой се залепи веднага там за този таск. Аз продължавам, всякакъв шанс да ми щупят главата от самото начало. Това не трябва да се бърз. Това не трябва да се бърз. Чувам крака около мене много, съмнително. Не съм видял никой. Добре, че помпа бързо. Оле, това е краят ми. Добре, аз ще дойда тук да се изпълни нещата. Някой е мъртъв. Обаче преди това... Белия е мъртъв! Така, може да ме вотвате, импостър съм. Пак не е импостър, брат. Чакай, какво? Шигом се. Може да кажа, че Готика се издали от началото, защото не се беше мютнал. Аз мога да добавя, че имам корки, защото го видях да прави таск. Аз между другото много се чудих защо Тенко не е фикснал лампите, защото излизах от лампите, те изгаснаха, Тенко беше на това и чудих, що не ги оправя, аз усех да правя един друг таск, връщам се и гледам, че Тенко е всъщност умрял. Светнах лампите и тогава репортнах Тенко. А видя ли някой друг таск? Направи медбея пред мене. Бре, че какво правим готвя със? Значи аз валчам корка и това, Удакис. Аз валчам себе си. Надолу и надясно и си спълних този чалендж, където трябва да драгваш онова в... Готвя ти се издали стампера, защото не съм ютна от началото. Е, що го кажеш сега, братле, като го знаеш корк? Сега за какво развали играта? Е, what? В смисъл? Как ми... Развали се играта, това нямаш мисъл? Как си издава, what? Е, добре, няма значение. Билан мютнат, в смисъл. Ама тото е част от играта, брат, от нали. Не, удах се пак го дисконекна. Идеално. Аз съм невидим, момчета, бях в офис, видях, че Белия е мъртъв на Vitals. А къде е трупа? Никаква идея. Електрикъл! Точно на лампите! Коркасус, дед ме обвинява така. Корка не е също, аз мога го валчам. Да, и удах се. Няма да прави таск. Добре. Аз сметам да тръгна наляво на Weapons. Така, какво се прави на Weapons обаче? Бра, аз съм про, най-добрия на тази игра, бе. Едно някой да не мога да ги само докато съм на... Супер. Братле, на лампи се умира, аз там не отивам. Кой иска да ги оправя? Кой иска да ги оправя лампи, аз тук си... Анка, разминах се с някой дед, току-що беше убил в тъмното, ма не го видях кой е. Извади голям късмет. Ме горе на лабораторията и тичаш наляво някой. И ти ли тичаш са наляво? Значи аз съм по електрика и се опитвам да пусна лампите, ама чакай сега, къде го видя, къде точно го видя трупа? Така, аз съм там, дето е дрила ракета се тая, тичам надясно да се отивам към лабораторията и се направя таз, който някой се разминава с мене, обаче е тъмно и му видях само краката. И отивам напред, мето репорт бутона. Не видяхме ли, брат, не знам там. На мен ще нагоре. Аз мога валчам Steamway, защото аз бих през цялото време до Steamway. Steamway даже ме виде. Кой къде е? Ако му кажете кой къде е в момента? Видях само жълти крака до телескопа в лабораторията. Аз Steamway, аз бих до тебе. И след това някакви врати призърци се отваряха надолу. Аз мога да ви кажа, че както е стори, че електрикъл вървях. Е, някъде там между двете бях. И да репортнах се. Какво? Почти бях до електрикъл. Мапа.
Гузе не го не бях. Готик, ти къде беше с Никича? Долу в ляво, аз бях сама. Вика, тръгнах се надясно, всички тя стръгнах на ляло. Аз бях долу в дясно, там с това, където е ходил. Специмен трума. Ми не знам, че аз ще фора да кажа на тенко. Специмен трума долу в дясно. Поред мен е, Стинове, ти сега къде се намираш? В момента се намирам до тия кобичките в лабораторията. В лабораторията, викаш, се видял Фокса до тебе, така ли? Видях, да. Жълтите къде? Аз съм в момента точно на вратата на Electrical. Добре, бургер ти къде си? Аз бях почти до Electrical, буквално малко след Storage. Много бавно отговорил, защото така се замисли. Да, аз още в началото го казах иначе. Добре, Фокса ме е най-съмителен от тук, да знаете, май с него се разбирах. Бургера ми е супер съмителен, имайте го предвид, ако умра. Ще можеш да потвърди, че бях с него през цялото време. Ама да, ама сега се разбирах с някой, беше убит някой. Нещо, което мога да кажа, че видях някакви крака, които ми се сториха жълти. Къде е трупа, къде е трупа? На лаборатория ме, нали, обяснявам до сега. Няма време да го сума. И след това към Electrical. Другата игра фърваме жълтия това. Внимайте от... да. No one was ejected. Окей, бойс. Кой ни остана? Тия лампи трябва да се оправят, това не може да продължава така. Само че, аз смятам... супер... тайна майна да мина е така. И да се взема листата. Сине, не ми по-дъкнима повече така, моля ти. Кислород, кислород. Треба ни кислород, кислород. Добре, някой пал на лампите. Много добре. Аз сега трябва да мина през целия път отдолу отдясно. Фокса до огъня. Давай, давай, дайде Coin Domination по-бързо. О, това е кое? Никича. Никича се разминахме на деконтаминация долу отдясно. О, не. Това ще е най-трудното нещо в живота ми. Yes! Кой е това? Тенко. Добре, Тенко се сбута с мене. Тенко ни идва с мене, моля тази кондоминация, спасима. Yes! Добре. Къде е? Да, ми репорт. Ау, да. Значи Фокс страда, щом не е, щом стимул е мъртъв. Ама, what? Е, при малко кой да е? Ма чакай малко, аз бях при офиса току-що. Буквално. А, иначе аз го видях. Бургер ти къде беше? Буквално не съм никъде близо бил там. А къде е това тялото? Не знам, вие кажете къде сте били, аз ще ви кажа къде тя. Значи се сел репорт. Аз бях в офиса. Мога да върши с бъдка, разминахме само двамата, можеш и ме кълне. А, Ники, чакай, дедак, ти не беше ли с мене в спешмен рума, бе? Беше тъмно, не знам. Ти май беше пред мене, бе, брат. Аз те видях, ти излезе преди мен, аз чаках да се затворят и отворят вратите. Аз от Specimen Room минах през лабораторието и отидах наляво и го намерих пред дропшипа, човек. Аз съм още в Specimen Room, тук ще оправих температурата и тръгнах натам и ти си го намерил при мен. 90% съм сигурен, че е бургера. Единия. Що? Добре, аз бях на Communication след това на Electrical. Мисля, че някой ме видя на Communications как правих някакъв таск. Никич, защо мислиш, че е бургера, Никич? Защото там, когато сте се разминали с някой, където си видял, че убиеца, пред мен беше бургера и се качваше нагоре. И бил преди мен бая време, така че най-вероятно е бил в лабораторията, нали? Там сте се разминали с някой. Да, той е дошъл от лабораторията обаче. Затова ти казвам. И след това не съм го виждал никъде. Разминах се с Готика, можеш да му убия, не ме убил. Разминах се с тебе, ти можеш да му убиеш, не ме уби. Добре, бургера тогава. Аз съм забравил. Аз само бургера го видях профи, с друга да не съм го виждал. Къде е тялото? Дропшип. А ако са двама, и Фокса... Трябва да бъдем някак сега, че убиват някакъв... А, няма как сама, защото бях при офиса, буквално не съм бил... Добре, Фокса много ме пробна, че бях на офиса, смисъл... За кое гласувате ви? Аз бургера. Буквално, аз може би през цялото време бях с Фокса. Сега ще разберем, ако не е бургера, има двама импостора, ще загубим. Ако не, след това трябва да вотнем и Фокса и сме well played. Стимо е каза жълти крака и умря, само това ще кажа. Аз се вотвам сам. Е, вярно, море. Топло ли? А, той не мога да говори, вече умря. О, не. Това е кратно. Сега. Какво гледаме ни?
гледаме жълтия, кафевия, розовия. И това е. Ние сме кафеви, значи гледаме жълтия. Кой ще умре? Кой ще умре първи? Кой ще умре първи? Който умре го репортни, той би. Въпреки че той кого. Аз нямам таско. Седим и чакаме, момчета. Някой да умре. Някой да умре, ако някой го репортни веднага, ще решим, че е той. 3 hours later. Samsung ми е любимата марка, само да кажа монитори. Все още са живи. Тасковете не мърдат. Това да не би да трябва да са. Какво правите ви тука, бе? Това се чини, защо не умират, те са тука. Фокс е, брат. Айде, изпълнете се тасковете, моля ви са. Изпълнете се тасковете, момчета. Изпълнете се тасковете, момчета. 35 секунди имате да си изпълните тасковете. 35 секунди да си изпълните тасковете, момчета. 28 секунди да си изпълните тасковете, момчета. Някой има един таск. Добре, оправиха го. Някой трябва да изпълни един таск. Аз гледам на Vitals, кой ще умре. Това е, аз съм доктор. Който... който умре... само да не са тримата, защото тогава ще трябва да вярвам. Ники, че е с мене. Кой беше другия постър, бе? Фокс. Да, Фокс е буквално ти дадох възможност. Ама че и готвите през цялото време успяха на Visuals, брат, и нямаше какво. Значи да правиш реактора, бе. Фокс беше. Аз създах, че той и дебнах на Vital, си викам всяко умре и веднага репорт, не знам, че го е селф-репортал. Трябваше да следиш на реактори, да не правиш нищо, е така. Не е вярно, те щяха да се изпълнят за 35 секунди, могат да се изпълнят всичките таз, които имаха един таз останал. Аз се надявах или ще се изпълните таз, които или ще гръмнете. Умрел, пребах реактор, как бяха му. Утре аз съверен, пичо е пунт вечерта. Е, пъща време с кампех. Аз съм вярно. Ама, Дико, ако не беше оправил реактора, ще отидат двамата да го правят, аз Само един въпрос. Господин Червен, може ли да дойдете тук да подпишете нещо за сина ми, моля ви? Да. Разпишете му се началото, защото той е тапак. Така че, да, един от това малкия долу. Да, той е... И да дойдете на другата родителска среща, защото отсъствахте и не ми направи добро впечатление. А, какво ще играем ли още ли? Бях във въпроса. Беше забавно, доскоро. Така, да, утре. Айде, нека! Да играйте много фан. Други ден. Да, ставаше четка. Господин Корк, просто... Добре, момчета, айде, беше ми предпочитам. Аре, момчета. Хайде, дуд. Контент. Тарил събмерси за контента, сам това ще кажа. Корка е нуб, килър е до мене. Ка. Правим листа, отиваме в навигейшн, вената, бургера и никича. Вената, бургера и никича. Килъра. Никича го няма. Много интересно, тук е вент. Хилъра отново в сторидж. Бургера в сторидж. Моля ви са не. Добре. Това не може да е истина. Тук някой ще умре. Тарелче! Слушам! Е, 3 кило ли бе? Какво направихте вие? Ники, че дяга от Тареса, нали? Да. Дойди от трупа точно. Точно, да. Видях се очи. Тариус, Бъргер, Килъра и Вале. Един от тях е. Един е Тариус. Искам да кажа, че Килъра, аз и Бургера отивахме надолу към електристика. Да. Тариуса, точно Тариуса е дошъл там. И аз мисля, че е Тариус. Видях с очи. Аз видях как Корка и Ники, че влиза в електрикъл и видях тяло в електрикъл. Не ще се бъркаш. Бъркам се. Аз в електрика още не съм ходил тази врата. Не, бяхме в електрика. И двамата бяхме в електрика. Да, бяхме в електрика. Значи аз не помня вече. Значи в момента има 3 кила реално, тъй че... Но може да са Ники, че Корка между другото. Аз съм Килъра, тук що сам се издадох, защото нямаше да потвърди, че съм бил в електрикал, където има труп, брат, по принцип. И щях да вентна, братле, от електрикал, ако бях аз Килъра. Аз наистина идвам от това, от енджина.
Тариуса просто, според мен, или той е убил това, където е... Където... Не, ако го бях убил, щях да вентна човек. Да, ти можеш да си убил това на електрик и да се вентна оттам и да не си очаква, че някой ще дойде. Така че... Чекай, каква е логиката да уби някой в електрикъл и да вентне пак? Смисъл, ти репортваш в... репортваш в... Е, нали кава в комуникейшн, бе? Напротив, не съм казал точно къде съм го репортнал. Е, как да ни каза? Каза? Някой да потвърди, казах ли къде е репортнал? Не, аз затова питах, искам да кажа, че Тарио се тръгнал с малък самай нагоре. След рядка. Аз изобщо не съм казал къде съм го репортнал, първото което е. Бой по Тариоса! Бой по Тариоса! Аз Килъра и Беле отидахме към електрисити, така че не знам къде е било тялото. Добре, скипваме, обаче имаме с на... Не, скипваме, как? Не, двама човека го виждаме, стига си тролове, брат. Лад, да, да. Има. Буквално абсолютно. Сам се издаде даже. Майко, ви сте нереални, брат. Да, аз въобще не разбрах съм, да. Айде. Имаме търт импостер, явно. Интересно. Добре, аз тръгвам надолу и директно към Electrical. И най-вероятно ще умър като животно. Идваме в Electrical, ще тракаме тока. Да ме валя в тока последно. Така. Пускаме торците. И сме на камери. Тариуса, брат. Тариуса, брат. Добре, добре. Тариус. Тариус. Никиче и Тариус отидоха наляво и Никиче е умрял. Бате, аз съм с Гочка почти през цялото време, още в началото. Значи, сте вие двама... Тариус, защото ти инфо в момента, което го дава Килъра, е точно там, където е тялото. Къде е трупа? Не мисля, че трябва в момента да обсъждаме кое да хитне, след като аз и Никиче видяхме Тариуса как идва от трупа. Тариуса, без да съм казвал къде съм го репортнал, сам каза къде е трупа. Има ли смисъл да говорим повече? Добре, момчета, аз видях къде е Тариуса последно. Искам да знам само къде е трупа, моля ви се. Казаха три пъти къде е. В Медбей. Еми аз го срещнах точно на Upper Engine да идва от Медбей. Смисъл отгоре идваше от Upper Engine. На Security го срещнах. Тъй, че... Другите според мен, които видях отгоре да дойдат, бяха Бъргера, Вале и Килъра. Не, аз съм идвал отгоре. Тя беше в Electrical. Поминали, още по-минали. А, добре. Ето аз и Никича обидихме Тариуса. Така че или е Вале другия, или е Бъргера, или е Килъра. Един от тях тримата. Началото на този рунд отивах към Electricity, видях тебе, червения, и Никича май отиваше наляво, под Electricity наляво. Добре, върнете към енджините, така че. Да продължим да я такова. О, много се спеши с това бат срещу корка. Риперони, пеперони. Оф, добре, кой е другия? Може ли да е корка през цялото? Добре, вярваме на корка. Корка влиза навътре с Белия и... Кой беше той? Белия е тука. Бургера е зад мен. Корка на камери. И аз съм на камери. Виждаме Килъра до реактор. Килъра ме е пред вратата. Килъра все още си е пред вратата. Много съмнително. Така, тя отива на някъде. Бургера. Момчета, имам лоши новини. Аз видях нещо на камерите. Беле, иска ли да каже нещо? Не съм аз, гайс. Беле, иска ли да се признай пред Господ? Затова аз бях през камера през цялото време, аз нямах тази кора. Аз мисля, че не си бил пред камерите. Къде е главата на корка? Искам да знам. Не знам, ти ми кажи. Аз гласувам, аз знам на какво видях, само това казвам. Чакай, просто... значи аз Валето през цялото време не съм го виждал. Видях Готика и корка да са в... Значи, най-интересното е, че тялото е на реактора, Готика се шарше около реактор. Не е бил на реактор. Аз ходих към оксиджен да хвърлям листата и това ми беше последния таски, бях се турна в кафетерия, така че. Аз бях на камерки, човек. Видях го. Big Brother. Ти е камбухта на тия камера, бе, бат. Знаете ли колко много се изненадах? Yes. Супер много се изненадах, човек. Нали, аз мислих, че вотнахме Тариуса. По едно време се такъв скринирам, си защитва Тариуса. Чакай, не ме колеги!